Така, здравейте, мили хора, днес ще таковаме. Искам да ви кажа, че ще таковаме. Тук имам един блок, само да си го събера. Така, днес ще отваряме яйце на Пес Патрул. Отваряме на Пес Патрул, хора. И така, сега ще го отворя, хора. Това е Пес Патрул. Вижте, това е насок. Пес Патрул може това е моето братче. Това се казва Митко. Да, имам толкова пратен сок и го пия. Ще го отвориме. О, мале, хора, вижте. Вижте, това е зума. Да, стига вече. Виждате, хора. Искате ли нещо да покажа? Ми се падна играчка. Оха, мале. Вижте, това е зума, трета част. Мале, хора, това е забавно. Гледайте сега, ще това. Това сега да се сложа до гумите. Трябва да видя как се сложа. Ето. Трета част. Трета част вече може маха да се махне, да се снима той. И така. Приятели, чао, чао, до утре.